Какво се случва, когато забавяте или не плащате вноските си по ипотеката? На първо място това се отразява на вашето кредитно досие в Централния кредитен регистър, което ще ви възпрепятства за по-натам да се възползвате от услугите на разни кредитни институции и да теглите заеми. Другото, което е може би по-страшното е, че може да получите запор на заплатата си, запор на имуществото си, да стигнете до частен съдебен изпълнител. На първо място, ако виждате, че нямате възможност да си платите вноските по кредита, това, което съветваме, да отидете на разговор с вашата кредитна институция, да речем банка, и с тях да изговорите как може да направите така, че и двете страни да имате полза и да намерите най-добрия вариант за двете страни в откровен разговор с тях. На второ място, ако все пак виждате, че ще се стигне до частен съдебен изпълнител, съветът ми е: продайте възможно най-бързо имота си сами, за да може да вземете максимум от пазарната му цена, без да се налага да стигате до публична продан, на която най-вероятно ще сте ощетени. За още имотни съвети последвайте ме.